онлайн гостува финансовия анализатор Андрей Стойчев, за да коментираме как стартира годината на финансовите пазари и изобщо какво предстои евентуално да се опитаме някаква прогноза да направим. Андрей, здравейте! Здравейте! Добър вечер! Драго ми е и в 2023-та да съм във вашето студио. Да сме живи и здрави! Как стартираха пазарите в първите дни търговия? Честно казано, стартираха по подобен начин, на който свършиха предишната година. Като цяло, мисля, че тренда на несигурност и на по-скоро очакване, отколкото някаква яснота, ще се запази през 2023 година. Така че по отношение на търговията, като че ли нямаме нещо ново, въпреки че влезнахме в нова година. Има няколко много големи въпросителни. Нали? Една от тях е, например, лихвената политика на Федералния резерв. Те дават ясен знак, че за сега не се предвижда по никакъв начин политика на намаляване на лихвите, напротив. Това е едно от нещата. Другото е, че всички чакат да видят къде е дъното на пазара и евентуално кога ще се върне към растеж. Да, определено основната въпросителна по отношение на финансовите пазари и като цяло икономическото развитие и така стабилизиране на икономиката в световен мащаб е политиката, която води Федералния резерв. Разбира се, съвсем наскоро имаше последни минути от срещата, която имаха за покачване на поредното покачване на лихвите преди две седмици, че всъщност нали, намеренията им остават същите, каквито бяха през 2022 година за новата година, т.е. очакват ни още няколко поне покачвания на лихвения процент, като поне по моите очаквания, това някъде, вероятно, този процес някъде ще се ще приключи или по-скоро ще има затишие малко преди или около лятото, като вероятно тогава вече ще можем по-смело да погледнем към състоянието на финансовите пазари. Не, че сега са нещо, кой знае колко лошо, но имайте предвид, че като има такава голяма инфлация, така сравнително нулевите ставки на покачване, дори и на спад на активите, не носят кой знае каква доходност и сигурност. По-скоро нали, по този начин губиш пари, така че дори да не видим нови дана, ако инфлацията продължава да се развива по начина, по който се развиваше предходната година, ако няма покачване на финансовите пазари, това си е направо загуба. Тоест, може би ще има покачване, защото заради инфлацията инвеститорите ще насочат пари към фондовите пазари. Честно казано, по-скоро не очаквам да има големи спадове, подкрепен пазара от тази инфлация и от една страна и от друга страна, дори и да пада пазара, вече инфлацията вече изява част от инвестициите на финансовите играчи. Така че на втория въпрос по отношение на дъното, дали ще го видим тази година или не, това е нали, доста сложен въпрос, но определено смятам, че ако видим някакъв оптимизъм, то той по-скоро би дошъл, както казах, някъде по средата на годината, вероятно може да и след лятото или пък дори по време на лятото, виждали сме не един или два пъти, при ниска ликвидност, каквато наблюдаваме юли и август, по-сериозни движения, когато съвпаднат с малък и по-голям позитивизъм на пазара, може да видим и по-интересни движения в посока нагоре. S&P и Nasdaq за миналата 22-ра паднаха с съответно 20-30%. Големите технологични компании, които бяха най, как да се израза, секси сред младите и сред индивидуалните инвеститори, които изстреляха цените в космоса на компании като Tesla, Apple, Амазон и така нататък. Сега те са най-големите губещи. Амазон обяви, че съкръщава 18 000 работни места. Какво става в технологичния сектор? Ами, по отношение на така, цитирайките секси инвестицията, аз мисля, че те ще останат в топ 10 на предпочитаните акции за инвестиране на младите или новите
така да се каже, инвеститори, които обаче по подразбиране са с по-малък портфел за инвестиции, ако мога така да кажа. Просто това са компании, които хората ги ползват ежедневно, лесно разпознаваеми са, емоционално до някаква степен са свързани хората, така че е нормално към тях да се насочат инвестициите, въпреки че, а пък дори когато нали, виждаме едни такива сериозни спадове на технологичните акции, има немалко хора, смятат, че това са нови възможности за влизане в такива позиции. Така че аз мисля, че те ще останат атрактивни за нормалния инвеститор. От друга страна обаче, съвсем логично беше техния сериозен спад с оглед на това, че последните 10 години пък те вървяха като един еднопосочен асансьор в посока нагоре. Не е изключено да видим още корекции на една или друга акция от един или друг сектор. И също така не е изключено да видим и още едни 10-20% от стойностите на водещите индекси, да кажем обобщено S&P 500 като един от най-така широките и добре показващи икономическото развитие на щатите индекс. Също може да видим нали, един такъв спад, който пак казвам, че би следвало, ако нещата са такива, каквито за момента се очакват и лично аз се очаквам, този спад би следвало да е в първата половина на годината. Има ли печеливша стратегия в ситуация като тази или най-добре инвеститорите да стоят на кеш позиции? Зависи от профила на инвеститора. Хора, които имат опит и които най-грубо казано с това си изкарват хляба, при всички случаи могат по-смело да и са заемали и къси позиции, и разни други хеджиращи позиции, които са им позволявали да трупат дивиденти или резултат въпреки негативното състояние на пазара като цяло. Сега за нормалните инвеститори имайте предвид, че повечето хора би следвало да хоризонта да им е така дългосрочен, над 5, дори бих казал над 10 години. И при такъв хоризонт, разбира се, такова състояние на пазара, което виждаме последните 2, може би 3 години, по-скоро дава възможност на оптимизиране на портфейла, отколкото някакви притеснения. Пак казвам, ако разбира се, хоризонта ни е достатъчно дълъг. Така че наистина зависи от инвеститорите, но опитните при всички случаи в момента могат да да вземат позиции, които да им дават някакъв положителен резултат, а пък хората, които инвестират дългосрочно, просто ще продължат да го правят по същия начин, който са правили и до момента. Данните от Китай до каква степен влияят на пазара? В момент там е много тежка ситуацията от гледна точка на COVID. Четох как 50% от хората, които пристигат със самолети от Китай, кацат в Милано, в Италия, са тествани и дават положителна проба. 50% от всички пътници. Да, цяла Европа налага нови мерки спрямо пристигащи от Китай. Така, там нали, те се отказаха от тая нулев COVID политика, но това съответно дигна COVID-а много нагоре. Да, това е другата основна тема, която за съжаление ще трябва да следим през 2023 година. Сега данните от Китай, честно казано, биха оказали много сериозно влияние върху състоянието на пазара и върху взимането на инвестиционни решения, ако имахме доверие на данните. Аз мисля, че вече няколко пъти сме оговорили това и като цяло вече имаме доста доказателства, че всъщност тези данни, които китайското правителство изнася в публичното пространство, далеч не са данните, които реално представят картината. Било то, и то не казвам дали е положителен или негативен аспект, просто като цяло не може да си има доверие на данните. Мисля, че това вече достатъчно ясно е разгадано от пазара и не случайно влиянието на тези данни, разбира се, то го има, но не е такова каквото би било, ако данните бяха наистина верифицирани и коректни. Иначе като цяло ситуацията с COVID там, тя никога не е била толкова добра, каквато беше представена преди.
Сега се представя доста зле и вероятно е така. Хубавото е, че не само Европа, но и като цяло по-голямата част от света, нали, вече познава медицината и науката познава вируса сравнително добре и лечението в по-голям процент от случаите минава сравнително леко, така че... Тоест пазарите не се впечатляват особено от ръста на COVID болните в Китай. Ами, ако можем така да степенуваме събитията през 2023 година, които трябва да следим, за да може да до някаква степен да се ориентираме защо пазара се движи в една или в друга посока, със сигурност на първо място трябва да сложим икономическите данни по отношение на инфлация, безработица и лихви, които са водещите, разбира се, в Федералния резерв и в Европа, защото и там също има интересни дебати по отношение на лихвения процент. На второ място, разбира се, войната, която продължава да се води с променлив успех и с променлив интензитет по територията на Украина. И на трето място бих сложил състоянието на и ситуацията около COVID и в частност това какво е състоянието на икономиката в Китай по отношение на COVID. Разбира се, че тъй като голяма част от производството на европейски и американски компании все още е съсредоточено в Китай, всякакви такива стриктни политики по отношение на COVID оказват влияние върху поръчки, върху продукция, върху доставки, съответно върху печалби. И петрола много пряко се влияе. Там какво се случва? От новините от Китай имам предвид. Ами петрола, тъй като Китай е един от най-големите консуматори на петрол. Така че колкото повече се очаква да има рестрикции и така парализиране на икономиката в Китай, доколкото е възможно, толкова по-слаб би бил интереса към тази суровина и обратното. Ако така като има разхлабване и анти-зиро COVID политика, така да се каже, би следвало консумацията на горива да се покачва, т.е. търсенето да се повишава по отношение на петрола. Това е като цяло и това може би е наистина по-така сериозна индикация за зависимостта между петрола, в частност и състоянието на Китай около COVID ситуацията. Сега, може е хубаво да засегнем и като цяло китайското правителство и проблемите му по отношение на гражданското недоволство, бих казал. Мисля, че видяхме няколко тежки нощи за за китайския комунизъм, така, или китайския режим. Не знам дали ще има развитие през следващата година, но ако продължава да има такъв сериозен натиск, може да има някаква развръзка, която тогава вече наистина ще отвори нов фронт на следене на политическа и така икономическа динамика в тази част на света. Да разбирам ли, че петролът се влияе слабо от наложените на Русия санкции и петролно ембарго, защото данните от Русия, доколкото и на тях може да се вярва, е, че износът е на рекордно ниски нива. Паднал е драстично. Износът на руски петрол. Да, съвсем логично е това. Като цяло петрола и не само петрола, всички други така финансови активи, деривати, по принцип се влияят до момента, в който няма по-сериозно, има по-сериозна волатилност, до момента, в който е нещо, което не е очаквано и когато няма някаква яснота, тогава има и спекулации, тогава има и опити за вземане на различни позиции с цел така, наистина в най-добрия смисъл на думата спекулация. Сега, тъй като нещата са вече доста изяснени по отношение на консумацията на руски петрол, къде се внася, къде не се внася, въпреки че има, разбира се, някакви нюанси и изключения, това вече не е тема, която би и не представлява кой знае какъв интерес за инвеститорите. По-скоро, нали, с оглед на това, че конюнктурата на световната икономика и политика се променя постоянно, пазарните участници търсят нещо друго, за което да се хванат и да се ориентират по отношение на промяната на цената на петрола. Именно, мисля, че това, което загатнахме за Китай и китайската политика в следващите месеци и развитието на COVID там, може да окаже някакво влияние. Сега иска ми се и честно казано не очаквам да има кой знае какъв проблем с COVID пандемията в Европа и в Щатите отново.
Но ако, не дай си Боже, има някакво такова състояние в първите месеци на 2023, когато са и, нали, зимните месеци, пика на разпространението на различни вируси в тази част на света, тогава вече наистина може да има по-сериозна волатилност на пазара на петрол, пък и не само. Но честно казвам, се надявам, че поне тази тема няма да бъде толкова гореща, колкото бе през последните години. Андрей, има ли изобщо някакви сектори, които растат в момента? Трудно да се каже. Има, разбира се. Последните години и с новите бюджети на развитите държави, примерно да вземем една Германия, където традиционно и поради исторически причини така бюджета за армията, най-грубо казано, беше много нисък. Сега е на рекордни и високи нива. Тоест, инвестициите там в военно-промишления комплекс ще бъдат големи, като има такива инвестиции в Европа, в Щатите, с оглед и на ситуацията в Украина, от друга страна Русия, Китай. Реално погледнато, това са компании, всички компании, които се занимават под една или друга форма с производство, с работа, с разни технологии, които са свързани с военно-промишления комплекс. Определено са така гореща тема. Ние разглеждахме също така преди известно време същата тази хипотеза и мисля, че за момента сме на прав път. Мисля, че това ще остане още една така сериозна тема. И другото, което винаги казвам, когато има такава криза, икономическа, финансова, политическа, определено компании, които са нискобюджетни за по-така евтини стоки, винаги давам пример с Макдоналдс като компания, тъй като исторически, когато има някаква криза, тази акция се представя сравнително добре, съпоставена с останалите акции и в различните сектори. Така че това също са такива компании, които биха били, смятам, интересни за нашите зрители като цяло, за инвеститорите. Така че продължавам да смятам, че това са така, двата, не бих казал сектора, двете направления, които човек си заслужава в момента да следи. Виждате вече, че и парите стават все по-скъпи и по-скъпи. Виждам, че различни държави от източна, пък и не само от източна Европа, може да се купат и да, така да се инвестира в държавни ценни книжа с много прилична доходност. Така че инвестиционните намерения могат да се разширят вече. Доскоро знаем, че парите, седейки в банката, освен че не получавахме нищо и плащахме някаква лихва, вече нещата се променят драстично, особено през последната половин година. Следващата половин година ще е още по-интересно, така че дори вече да стоиш на позиция с кеш, може да взимаш една прилична доходност, което също е плюс. Андрей, на финала моля за няколко изречения, съвсем накратко. Какво става в криптосектора? Криптосектора има една сериозна консолидация в момента и едно затишие, което не смятам, че ще бъде задълго, но след бурните есенни месеци, когато особено след и около сгромолясването на FTX, смятам, че там нещата дават възможност наистина на една консолидация и на нови възможности в криптосвета. Така че определено 2023 година ще бъде по отношение на криптото още по-интересни и с още повече възможности. Добре, благодаря много за анализа. Пазете се, бъдете здрав, успешна 2023-та желая. Успешна 23-та и на вас. Всичко добро. Благодаря.